Здравейте! Хайде да си говорим за залепения банан на стената. Много често това, което правиш, има за цел да покаже повече идеята, която стои за това, което си направил, отколкото въпросното нещо. Какво има в предвид? Може един обикновен предмет да бъде поставен на изключително рандъм, странно място, на което не му е мястото там на този предмет, но да има за цел да провокира, да накара аудиторията да се замисли и да отвори съзнанието на наблюдаващия. Изкуството винаги е държало в основата си да бъде иновативно, да бъде различно, да отваря теми, на които масата не обича или избягва да говори. В света на модерното изкуство имаме много безкрайни примери за това всъщност каква свобода дава изкуството. И не на последно място,